Киноа, чия, амарант, годжибери, агаве, спиролина, кел, кълнове, джинджифил и какво ли още не имат привилегията да се наричат суперхрани. Дали винаги и за всеки даден суперхрана е най-добрият избор? Остани с това видео до края, за да научиш неща, които може да променят гледната ти точка. Здравей, казвам се Цветан и заедно с Жена и Мария, благодарение на нашата 3D система, помагаме на успешни хора като теб. Да постигат форма, която и кара да се усмихват, когато се погледнат в огледалото, да са пълни с енергия и да покоряват нови върхове. Много хора мразят хел или хълнове. Или спиролина. Честно казано, не знам на кого чистата спиролина на прах би могла да се хареса на вкус. Но все пак, всеки със своите предпочитания. Едва ли някой може да промени вкуса си. И да включва дадена храна всеки ден в менюто си, само защото определена от някого за супер. Всъщност, нужно ли е изобщо да го правиш? Макар да е популярно да се поставят на пиедестал определени екзотични храни, балансираното хранене е доста по-важно за изграждането на добра хълни, хранителна култура, от това просто да гледаме хранителната информация на дадена храна. Контекстът е важен. Личните вкусови предпочитания също имат значение. Така и индивидуалните цели. Ние не подкрепяме философията на категоризирането на храните на добри и лоши, здравословни и нездравословни. И за да те убедя в това ще ти дам няколко примера. Нека сравним супер популярната киноа с най-обикновен бял рис. Какво знаем в най-общ план? Киноата е супер храната, защото е богата на фибри, пълнозърнеста е и има относително голямо количество протеин. Белият ориз е лош, защото е рафиниран, с много въглехидрати и беден на фибри. Хайде сега да погледнем между редовете. Ниското съдържание на фибри в ориза го прави идеален избор за хора с храносмилателни проблеми. За хора, които искат да повишат теглото си, както и за атлети с повишени нужди от въглехидрати. Тъй като е лесен за храносмилане. Цената на ориза е достъпна за всеки, практически го има във всеки хранителен магазин. Недостатъците му се изразяват в това, че ако ти не следиш количеството, което хапваш, от него е по-лесно да я преядеш поради ниското съдържание на фибри. Счита се, че част от оризът, произведен в САЩ, съдържа някакво количество арсен, но това не се отнася за другите видове ориз. Киноата от своя страна има относително много протеин за такъв тип култура, което я прави добър избор за храна за хора, които не консумират месо. Богата е на фитонутриенти, кверцетин, каемперфол, сквален, които биха оказали добро влияние върху сърдечно-съдови заболявания. Наличието на фибри в киноата спомага да се чувстваш по-сит с по-малко количество от нея, спрямо същото количество ориз. Затова е и препоръчана при режими за отслабване. В нея няма глутен, така че е подходящ избор за хора с глутенова непоносимост. Ако ти обаче искаш да качиш тегло, но имаш нисък апетит, по-добре не я консумирай. Поради всичко казано до тук. Друг минус на кинолата е, че поради наличието на сапонин, фитинова киселина и оксалат, тя намалява освояването на минерали. И повишава риска от поява на камъни в бъбриците за хора, които са склонни към такъв проблем. В крайна сметка, изводът, който можем да направим, на базата на всички тези факти е следния. И двете култури имат място в дневното ти меню и могат да бъдат подходящи за теб, в зависимост от това каква е твоята цел. Но да ги сравняваме и определяме като добри или лоши, е все едно да сравняваме круши с марули и да се чудим кое е по-добро от двете. Какво мислиш за кейла? Ако трябва да направим сравнение между тази супер храна и айсберга, например, нещата изглеждат последния начин. Кейлът е супер храната в случая, защото е небогат на витамини, антиоксиданти и фибри, докато айсбергът съдържа минимално количество подобни микронутриенти. Двата зеленчука си приличат единствено по съдържанието на фолат. Но по наличието на други витамини, като С, К, Б6, b 1 b 2 кълци, желязо и други, кейлът превъзхожда айсбергът няколко пъти. Това е чудесно и можеш да си похапваш колкото искаш кейл, стига да си окей с вкуса или просто искаш да разнообразиш менюто си. Ако кейлът върви а, с доволно вкусяване, с дресинг или някакъв вид масло, защото вкуса просто не е твоят, не се мъчи и не изяждай няколко стотин калории в зехтин, кокосово масло или био олио, ами просто си направи салата с айсберг и се наслаждавай на храната. Айсберг има повече обем спрямо по-малкото калории и ако ти харесва на вкус, няма причина поради която да го изключваш и да се мъчиш вкусове и текстури, които не ти харесват. Както не веднъж сме подчертавали, няма абсолютно никакво значение дали еднократно ще направиш нещо голямо, а какво правиш с постоянство? Ако не си изядеш 300 грама кел, е все едно, в случай, че това ще те държи от зеленолистните за дълъг период от време. Защото си отвратен от вкуса на въпросния супер кел. Храната все пак е и удоволствие. На следващо място ще разгледам изборът на зехтин или кокосово масло. Добрия стар зехтин губи популярност и бива изместен от супер храната кокосово масло. Най-вече, защото е нещо ново. Като хранителни вещества, зехтинът има с какво да се гордее, тъй като за разлика от кокосовото масло съдържа витамин К, витамин Е e и желязо. И освен това, значително го превъзхожда и като съдържание на омега-3 и омега-6 масни киселини. Всъщност, кокосовото масло не съдържа никакви омега-3 масни киселини. В крайна сметка, то е добър избор за хора, които не консумират наситени мазнини от източници като месо и млечни продукти, искат да заменят маслото с печива, в печива с мазнини от растителен происход или просто обичат кокосовия вкус и искат да го добавят към своята диета. Зехтинът пък е подходящ за хора, които искат да намалят консумацията на наситени мазнини, търсят с какво да вкусят салата си, например, или просто харесват зехтина на вкус. За финал искам да кажа няколко изречения за това, кое е по-добре цели яйца или яйчен бълтък, тъй като продължавам да се изненадвам колко много хора вярват, че не е окей okay да ядеш цели яйца. Може би си попадал на твърдението, че целите яйца повишават холестерола и консумирането им може да те доведе до проблеми с сърцето. Докато, ако ядеш само яйчен бълтък, консумираш чист протеин. И това е много по-добра и здравословна опция спрямо цялото яйце. Истината е, че целите яйца са един от най-хранителните продукти, които можеш да включиш в менюто си. А когато консумираш само белтъка на яйцето, всъщност пропускаш всички микронутриенти, които се намират в жълтъка. Жълтъка е богат на холин, който играе важна роля в мозъчната функция и подпомага доброто зрение. Лутеинът и за ексантинът. Намаляват риска от възрастовите изменения в зрението. Целите яйца са вкусни, а без значение дали ги обичаш бъркани на омлет или сварени, отнемат само няколко минути за приготвяне. В общия случай няма да повишат холестерола или риска от сърдечно-съдови заболявания. Обърни внимание на общия случай. Ящният белтък е с високо съдържание на протеин и съответно е добър избор за набавяне на необходимата ти дневна доза от този макронутриент. Недостатъкът е, че според мен е абсолютно безвкусен и съдържа съществено по-малко количество микронутриенти спрямо цялото яйце. В крайна сметка изборът цяло яйце или яйчен бълтък отново опира до личните ти предпочитания и контекста в който си поставен. И двата избора са ОК okay, стига това което хапваш да ти е вкусно, да може да се впише в дневното ти меню, което е съобразено с твоята цел. Запомни, никаква супер храна няма да те трансформира магически. Вместо това, обърни внимание на това как ти влияят дадените храни. Кои ти харесват, кои не ти харесват, и храни ти доставят удоволствие. Храни се бавно, залагай на цели непреработени храни и разнообразявай менюто си, като включваш различни комбинации от различни източници на протеин, мазнини и въглехидрати. Работи върху начина си на мислене в дългосрочен план, така че да въвеждаш промени. В ежедневието си устойчиво и бъди постоянен. Ако поради една или друга причина се затрудняваш сам да постигнеш своята топ форма, то Цъкни на линка в описанието под клипа и си запази час за безплатна консултация. По време на разговора ще обсъдим твоите цели и ще ти разкажем как можем да ти помогнем да ги постигнеш с нашата 3D система. Ако видеото ти е харесало, то подкрепи ни. Абонирай се за канала, дай палец нагоре, остави коментар и го сподели с приятел. Ще се видим в следващото. Чао!